Убиецът от Сарафово Тодор Недялков Иванов, който застреля съпругата си, ще остане зад решетките. Това постанови днес състав на Бургаския окръжен съд. 30-годишният Тодор хладнокръвно стреля по майката на децата си на 22 юли. Семейната драма се е разиграла в двора на къщата на родителите на убитата. Същия ден там си е провел купон по повод рождения ден на Виолета. Съпругът е причакал жената в тъмното и половин час преди полунощ е стрелял по нея. В тялото й има 3 куршума. В съдебната зала Тодор заяви, че съжалява за стореното и че Виолета го е сринала психически. Семейството има 2 деца.